Не, първо ще, щом сме тук и седмицата така лошо тръгна, но все пак какво ще запомниш, Георги Марков? Първо съболезнования към родините и приятелите на Георги Марков. Смятам, че в днешно време така много трудно може да има хора като него, които бяха така с огромно достоинство, самочувствие и добър човек. Всички съжаляваме за него и изобщо цялата седмица с причината на Павел Панов и с Георги Марков. Смятам, че така футбола загуби две личности, които бяха как доста ярки в днешното време. Загуби ли ти приятели в тези лица? Да, загуби голям приятел. С него имаме доста така, неща, които сме споделили заедно и сме минали през доста дълъг път. Смятам, че загубих един доста така приятел, който трудно би се даде. Благодаря.